Здравейте! Днеска няма да снимам от колата. Неделя, почивен ден. Не ми се ходи никъде. Честито за победата, чак те го казвам с половин уста и половин душа, половин сърце и изобщо разбиранията ми за музика. Аз съм страшно широко скорен към музика и въпреки всичко не можа да изтърпя дори да изслушам тая, не знам дали мога да я дефинирам като песен, това банга-ранга и т.н. Каквото и да означава това. Но слушам рок, поп, транс, техно, народна музика, фолк музика, духова музика, италианска музика, гръцка музика, сръбска музика, изобщо всичко, което е мелодично, всичко, което носи някакво послание, всичко, което има ритъм. Но това категорично не мога да го определя като нито едно от тия. Не мога да определя, че носи нито едно от тия качества, които ги изборих. Няма дори хореография, дори нищо не мога да намеря в това изпълнение, което да продължиш да си го таникаш или пък да изпиташ някакво желание да го качиш в телефон, в кола и да продължиш да го слушаш. Общо взето, когато отвориш коментарите или България спечели, радвайте се българи, хейтери, останалите, които не са съгласни и така нататък. Не мога да разбера хората, които наричат човек, който си изразил негативното мнение, хейтър. Хейтър идва от английското мразя. И това не е омраза. Няма как да мразиш нещо, което идва от България. Мога само да кажеш, че то не става. Когато културата ни, музикалната ни култура, хореографията и всичко, което е свързано с България е сведено до тая посредственост, естествено е да има хора, които да негодуват. Да, България спечели, както и спечелиха много хора, които ни представиха на спортната арена. Имахме спечелени. България спечели в волейбола, преди време спечели в плуването, спечели в вдигането на щанги, печелила и в бокса, но не си спомням еуфорията да е била толкова силна и така толкова ожесточена. А това говори, че националното ни самочувствие е смачкано и всяко едно нещо, което не изстреля до, независимо по какъв начин, не изстреля до някакво място сред първите и някои хора просто са толкова заслепени от първото място или от второто, че отказват изобщо да видят, че това е политическо решение, не е благодарение на качествата на човека достигнал до това място. И сега ще върна обратно 2012 година. Едно събитие, пак със същото събитие, Евровизия, когато участва Лорин с нейната песен Еуфория. Нека всеки да си пусне в YouTube изпълнението на Лорин и да види точно как се печели Евровизия с талант, с текст, с хореография и изобщо пълна доминация на Евровизия. Финландците, тази Лорин е шведка с, мисля, че сирийско потекло. Един от родителите, мисля, че баща ѝ беше сириец или от Средния изток, от Малта или някъде оттам, нека да ме поправи някой. Но финландците, тъй като живея в Финландия, финландците са абсолютни националисти.
патриоти. И аз тогава бях в университета. И въпреки, че те винаги гласуват като под строга команда, нали, за тяхното си, независимо колко е лошо, при изпълнението на Лорин те станаха на крака. Аз спомням тогава, те станаха на крака и онемяха, те се бяха вцепенили. Аз бях настръхнал при изпълнението на, не може да разбера изобщо какво е. Просто всички бяха с паднали чинета, изправени на крака и над 90% от финландския вод отиде за Лорин, шведска изпълнителка. Сами си представете за разликата между Дара и Лорин. Каква е разликата да спечелиш с талант и каква е разликата да спечелиш по политически причини. Защото в момента победата на Дара е благодарение на Израел. Израел второ място. Нямаш как да допуснат, ще да стане бойкот, ще да станат размерици, ще да стане нещо страшно. И за да предотвратят победата на Израел, избутаха България на първо място. И така. Да, естествено има някаква гордост в мен, че България на първо място, навсякъде гледам финландските новини, MTV Утисет, Хелзинки Саномат, България, Войто и т.н. в коментарите, но не знам защо доста хора, по-голямото большинство от хората се заблуждават, че всички останали са прости и наивни и може да прочетете в коментарите. Дори в финландските коментари, мога за тях да кажа, не мога съдя за всички останали. Под българските статиите под българските статии за победата на Дара виждаш как пак хората са разделени. Едните са по-малка част подкрепят, да, и ти все пак е българско, хейтери и т.н., а другите просто не подкрепят. В финландските коментари мога да прочетеш как хората са разбрали, че вотът е манипулиран, че нарочно са избутали България да спечели, за да не стават размирици при варианта победа за Израел. И по-голямо озверение и омраза срещу Израел и така нататък. Общо взето, Евровизия, колкото и да не си го признават, е един политически формат, който служи за геополитически игри и така нататък. Винаги е било така и винаги ще бъде. Такива формати от такъв калибър винаги са имали такава функция. Но така, нека всеки да си отвори YouTube и да види какво значи изпълнение, при което всичко живо става на крака, настръхва и суша. И не смее да каже гък. И едно друго изпълнение, което ще звучи само и сега покрай Евровизия, докато завърши и край. До година мога да ви гарантирам, че никой няма да е чувал нито за тая изпълнителка, нито за песента й. Не до година, много е. До един месец. То е бангаранга и сега еуфорията ще има кючеци бангаранга, кавари банга и най-различни, нали, простоти, свързани с тая бангаранга, и колкото бързо дойде, толкова бързо ще отшуми. Ще остане в историята като една носна кърпичка, е така временно ползваш и я хвърляш. Няма да остане като нещо качествено и нещо, с което да се гордееш. Защото аз в момента не се гордея, нали, с тая песен. Ако беше нещо, някакво изпълнение, което да слушаш октави, което да гледаш хореография, което да чуеш текст, който да те кара да настръхнеш, да се замислиш, да си го таникаш, веднага да търсиш начини, който да си го свалиш, било на диск, било на MP3, било на телефон, да го слушаш колата, да надуиш музиката. Това, уважаеми българи,
би ме накарало да се гордея. Както много наши естрадни песни на Кристал, на БТР и т.н. Почвайте на Бонием, на Аба, на... В момента просто не мога да се сетя. Но много наши изпълнители. И сега ми заради на МП3-ката. Когато имам така, когато съм настроение, просто си пускам. А тая песен нито мога да я слушаш кола, нито на маса, нито зад маса, нито под маса, нищо. Просто добре, песен облечена в българския флаг. И това е. Победа за България. Да ви честито падението на българската култура и българската музика. Но това няма как да бъде определено като нито едно от всичките. Жалко. Наистина жалко. Имам и толкова, бях написал в един коментар, че да бяха просто взели един уличен музикант, които обикновено се намират в подлезите в туристическите ни градове, Бургас, Варна. Докато съм живял във Варна, съм ги виждал. Те поне щяха да седнат на едно столче в Евровизия, да разпънат акордеона или там инструмента, на който свирят, и да изсвирят нещо българско. Поне някаква мелодия, която да я свързваме с нашата култура, с нашата идентичност. И щяха със сигурност да бъдат аплодирани, защото е нещо различно. А аз поне в първата минута и половина толкова изтърпях да го слушам това недоразумение. Не можа да намеря нищо, с което да свързвам България. Да свържа по някакъв начин нещо. Тъй, че толкова. Не знам, защо така сме настроени българите, абсолютисти, защо сме такива абсолютисти и не може да нямаме усет когато някой каже за лева, дайте да държим лева, той е копейка. Когато някой казва, че дара е некадърна, че няма нито песен, нито танц, нито музика, ти си хейтър. Защо просто не може да мислим в дълбочина, да правим анализ, да мислим всеобхватно, кое ни пречи. Да разберем, че ние не искаме нито рубли, нито копейки, а си искаме лева, и това, че искаме лева, не ни прави да обичаме копейките, или пък рублите, или пък Путин, или пък Москва и т.н. Ние просто искаме лева. И не ни се налага да избираме между евро и рубла. Просто си избираме лева. А има и други крайности. Според някой трябва да избираме или между Евросъюза, или между Москва и Путин. Или не искат, или не желаят, или не е в техен интерес, че имаме и друг избор, да останем в Евросъюза, да останем в НАТО, да останем дори в еврозоната, но да следваме нашите български интереси. Но когато пък напишеш, че трябва да следваш твоите интереси, т.е. националните си интереси преди европейските, пак така чат на влака за Москва. Тоест,
И сега пак гледам, наблюдавам същата тая ментална шизофрения. Когато някой критикува песента, текста или хореографията на това момиче. Терве! О, чакайте, затварям.